Книгомания избира много интересни автори да издава и в един момент решихме да съберем тези автори по тема. Тази вечер темата е кулинарна. Това е първата от поредните вечери, които ще направим. И сега искам да ви представя авторите. Това са Милена Димитрова, журналист и автор, с книгата си "Проклятието на бялото сирене", госпожа Линда Петкова, с нейния кулинарен свят, и господин Рори Милев. И сега да преминем към една интересна част. Това е разиграване на нашия малък мини мастер-шеф. Нашите автори-готвачи ще трябва да направят по една рецепта и да бъде тази рецепта представена пред нашето много красиво, умно, уникално жури. Благодаря за представянето на журито. Умни, красиви, талантливи. Аз едно от трите не видях в себе си, но все пак да ви се представя, Петър Михалчев се казва. И нещо, което пропуснахме много важно за храната. Така. Храната сплотява хората. Храната сплотява семейството, храната сплотява приятелите, храната сплотява и неприятелите. Добър вечер и от мене на всички. Тя весела непрекъснато искаше така да ме вкара в този разговор, от който аз избягвам, понеже повечето, които ме познават, знаят, че аз не обичам светлините на прожектора. Но при такава хубава вечер и при такива хубави хора и компания няма как да не се чувстваме по-различно. Книгомания винаги се стреми каквото и да прави, независимо от тематиката, жанра, големината, цветността на книгата, да бъде различно и уникално.